Европейската комисия открива наказателна процедура срещу България заради кризата с КТБ. Брюксел настоява за незабавно изплащане на гарантираните депозити до 100 000 евро. Крайният срок за отговор от страна на България е 15 октомври. Процедурата е за неправилното транспониране на директивата за схемите за гарантиране на депозити, както и за неспазване на принципа за свободно движение на капитали. Българската схема за гарантиране на депозити по-настоящем не изплаща вземанията на вложителите на Корпоративна търговска банка АД и Търговска банка Виктория ЕАД в предвидения срок в директивата относно схемите за гарантиране на депозити. Това се казва в официално уведомително писмо до България, което е първият официален етап на процедурите за нарушение.